السلام عليكم. عليكم السلام. ايش اسمك؟ راسي كازم قلب نور فكرت. ما شاء الله. احكي لنا عن حياتك. اول ما بدات حياتك، كيف ولدتي وبعدين كيف بداتي تتعرفي على الاسلام؟ اس سم تركين كجوي في بلغاريا في دوبروجانسكي كراي. С исляма се запознах като бях на 19 години. Въпреки че съм туркинка, в България не се проповедваше свободна религия по дълги години, както християнската, така и исламската религия. След 90-та година, като замина комунистическия режим, вече беше по-лесно и за християните, и за муслиманите. Тогава аз работех, завърших ветеринарния техникум и работех. Сутрин и вечер имам работа, по обедите съм свободна. Ходих един ден на гости на една моя приятелка. Видях, тя се върна от Турция, има някакви снимки закачени на стената. И тогава видях някакъв черен квадрат на стената. Викам, какво е това нещо си сложила така? Тя вика, това е Кабе. Къбля, където се кланят всички муслимани. Викам, така ли? Вика, аз мога да чета и Корана. Викам, какво е това Коран? Как го четеш това нещо? Тези надписи невъзможно да се четат. Тя вика, ето сега ще покажа, и започва да чете. Много се очудих, викам, аз искам да го науча. Тя вика, ми върви там в джамията при шейха. Той научава. Викам, добре, отидох аз при шейха. Казах му, искам да науча да чета Коран. Той каза, добре, ето ти, вземи книга и научи буквите. Научи ме. За две седмици аз бързо ги научих и после започнах да чета Корана. في اي عام هذا اللي صار؟ يعني انت اول شيء ما كنت تعرف اي شيء عن الاسلام، بعدين بداتي تعرف على الاسلام كانه اول مره بتشوفي. فاحكي لي يعني هاي الشيء، يعني باي سنه كانت هاي؟ قديش كان عمرك؟ بيخم 19 години تكمو 1990-91 година беше това нещо. Понеже виждах аз по мевлиди бабите четат, обаче не знаех това какво се чете. Баба ми ме вземаше, когато бях малка. И знаете, възстановителният процес пак беше един шокиращ период за всички хора, специално за турците в България. И ние нямахме такава богата информация, всеки да си знае религията. След това, като започнах да чета Коран, за 6 месеца го завърших. И след това се исках отвътре да знам дали как живеят арабите, как е техният живот. Исках нещо да променя в живота си. И когато вече стана късмет да се запознае с мъжа ми, се оженихме, дойдохме тук в Йордания да живеем. И родих 4 деца. Мъжът ми беше много добър и търпелив. Много неща с спокойствие ми обясняваше, за да науча по по-добър начин религията. И след това минаха дълги години, аз нямах възможност да ходя на разни религиозни уроци. Сега отново започнах с едни група чужденки, които са приели ново исляма. Те на английски язик преподават, разказват за религията. Отивам там и много доста хубави неща в истината на религията научавам. Как по истински начин да се живее религията. طب احكي لي كيف هلا بعد ما انت الحمد لله بداتي انك تتعرف على الاسلام، وجدتي انه في كثير ناس ما بيتبعوا الاسلام صح، وهلا كمان عم تتوجه كلياتها للعلمانيه، انه يعني ما بدهم يؤمنوا، ما بدهم يتبعوا الدين، وما بدهم هذا. احكي لي شوي عن اشياء انت شفتيها بحياتك، يعني لما دخلتي المسجد او لما رحتي مثلا في كيف الناس عايشين بشكل عام. يعني احكي لي شوي عن المشاكل اللي انت بتواجهيها مع هذول الناس. Сега, в Йордания проблема е, хората не знаят стойността на тяхната религия. Като цялостно арабите имат стремеж към западната култура. Докато в България аз виждам, че малка е информацията или те са свикнали на друг начин на живот. Когато човек иска да обясни нещо за религията, те го мислят в България специално, че това са стари приказки.
от стари времена или като някаква стара история изостанала. Не знае, че това е някакъв реален живот. Докато при арабите, те си го знаят, обаче го пренебрегват. А това е най-лошото нещо, да пренебрегваш религията ти. Независимо дали си християнин или мусулманин, човек трябва да уважава религията си и по някакъв начин да доказва себе си в нея. Аз уважавам всички религии и всички хора, които изпълняват тяхната религия, понеже по този начин много проблеми се скъсяват, много проблеми намаляват. Всеки, който изповядва някаква религия, той бяга от лошото. И това е най-хубавото нещо в човек, да бягаш от лошото. Това вече идва от личността, коя религия ще изповядва, понеже религията е дошла постепенно, в степени. Еврейска, християнска, мусулманска. Те сами да преценят коя ще изповядват, коя виждат най-истинска, най-вярна. Лошото е, че арабите трябва малко по да са спрегнати в себе си, по-хубав начин да изразяват това нещо или пък да имат по-голяма активност, за да помагат на много хора. Понеже щом Аллах на тях е пратил тая религия, те трябва да по някакъв начин да се проявят, да се изявят. Това е най-хубавото нещо. Да се изморяват заради религията, заради Аллах. Да доказват, че Аллах и пророка, те са най-верните. طيب ايش نصيحه بتوجهي لهدول الناس اللي ما بيلتزموا بالاسلام انه يبداوا يلتزموا بالاسلام всеки да седне да мисли със себе си, със съвестта си. Понеже ако човек слуша съвестта си, той не може да прави зло на себе си. Щом човек не може да прави зло на себе си, не може да прави зло на другите. И съвестта къде те води? На самия истински път. Да си с Аллах. И когато виждаш, че всичко ти е лесно, от какво ти е лесно? Понеже ти си честен със себе си. Щом си честен със себе си, честен си с всички хора около тебе. Започват хората сами да се включват към тебе, сами да те уважават, сами да идват при тебе. Никой не бяга от тебе. Всеки те търси за добро, всеки те моли за помощ. Не да те отбягват. А когато вече ти си го насочил към Аллах, тогава Аллах ти успокоява и живота, и хората около тебе. Ти можеш да изразяваш по най-хубав начин как ти живееш, че има един хубав живот и че можеш да спасиш и другите хора, да им покажеш наистина има този хубав живот. А това, що можеш да го докажеш, няма по-свещено от това нещо. Стига човек малко да седне и да мисли върху себе си. Аз много исках на арабски да го кажа. Ктир не всех кибил араби хада келем. Да има араб лазми хамад. Аллах ирсик ет хайр. Барак Аллах фики. Барак Аллах фики.